А у нас, според президента, усилията в борбата с корупцията в страната не са достатъчни. Пред европейските посланици Румен Радев коментира, че често мненията за тези усилия у нас и в чужбина се разминават. Трябва да има всеобхватна система за следене на приходите и харченето, което да важи за всички, заяви още президентът. В Румъния имаме също близо 800 милиона евро миналата година, обратно в хазната. Не искам да ги сравнявам с нашите 18 милиона лева за миналата година от Компи. Единен орган за борба с корупцията, но не като чиновнически апарат, в който да се включват и прокурори, и следователи, и служители с експерта и капацитета на ДАНС, и IT специалисти, и банкови и финансови специалисти.